Никогаш не би предпоставиле защо всъщност бил измислен стетоскопът. Потеклото на слушалките, що ги користат лекарите, носи до Франция во 1860-те години. Пред да биде измислена ова справа, лекарите го ставали увото на градите на пациентот, за да ги слушнат очукуванията на нивните сърца. Тоа му било малко неприятно на един французски лекар, по име Рене Лайенек, па е измислил първата верзия на стетоскопът.